Готови сме с ремонта в Върбница, приятели. Сега ще ви разведа, за да видите как е станал обекта. Но преди това искам да ви обърна внимание на шпакловките. Доста често ме питат клиенти защо е необходимо да се прави шпакловка с мрежа, при положение, че жилището е издадено на шпакловка. Първо, това не е шпакловка, турбозолна мазилка. И много често има пукнатини, които дори да не се виждат с просто око, след като се грундират стените преди фино шпакловане, те си проличават, с което те трябва да се отстранят тези пукнатини преди да се шпаклова, иначе последствие пак ще спукат. Но при ново строителство сгради, при слягания на самите слоеве е възможно отново да се появят пукнатини. Затова едно шпакловане с мрежа предотвратява това нещо. Разбира се, може да не се появи. Другото, което е, дори да изглежда на пръв поглед турбозолната мазилка перфектно гладка, реално много често, даже в повечето случаи, тя е на леки вълни и съответно това трудно се отстранява само единствено с фино шпакловане. Необходимо е няколко ръце, за да може да стане перфектно гладко. Така че ако сте перфекционисти, по-скоро задължително заложете и шпакловане две ръце с мрежа преди финната. Иначе ето как стана апартамента. Налепихме плочки в коридора, банята, имаме скрита ревизийка с плочка, градена структура, навсякъде шпакловахме, боядисахме, тук направихме и декоративна мазилка. Ако на вас ви предстои ремонт, звъннете.